Две години певицата Нина Николина издирва и събира народни песни, за да издаде своя нов сингъл. Тя прослушва стотици изпълнения на български, македонски, албански и сръбски, преди да открие забравената песен Яна. Защо остава вярна на българския фолклор и как пренася традицията в семейството си, ще разберете сега от срещата на Нина Николина с Жоро Тошев. Повече от две години Нина Николина събира народни песни, за да направи пилотния сингъл към новият си етнопроект. Певицата избра дните преди Великден, за да представи най-новата си песен и клип Яна, защото за нея в тези празници се оглежда най-доброто от българската традиция. Нина Николина ни води в Пловдив, където преди години завършва консерваторията, за да ни срещне с един специален за нея човек. Нина, защо избра да ни срещнеш с този специален човек? Аз много я обичам, още от студентските си години. Много харесвах жеста и защото тя е диригент и ни учеше, освен да дирижираме, учеше ни как да пеем и всичко това, което е магията на това да застанеш и да си от едната страна и от другата. Аз съм имала късмета, госпожа Спасова ме водила на турне в Белгия. Имам и една смешна история да разкажа около това. Спомняте ли си, че си загубих якето? Да, моля ти се, че госпожа Клеймънс намери специално пълто, за да я облечем, тъй като беше студено. Да, беше зимата и си загубих якето. И професор Спасова успя да ми намери яке в Белгия. То не е като днес, просто отиваш и си купуваш, нали? Не е толкова лесно. За 80-те години. Да, да. И успя да ме облече съвсем така в личен план, ако трябва да опиша, що за човек е професор Спасова. Професор Спасова, какъв студент беше Нина? Ами, тя дойде студентка в музикалната академия тогава, напълно подготвена. Благодарение на това, че една от нашите големи певици, народни, Олга Борисова, я беше обучавала и, нали, при подготовката и за кандидатстване в академията. Самата, нали, преподавателка тогава беше разкрила нейния така изключителен глас, ценен, много красив, драматичен сопран, с голями височини, блестящ в горният регистър. Тя завърши с отличие, влезе с отличие, завърши с отличие академията и това обещаваше от тук нататък и нейното развитие. Така че продължавам да се гордея с Нина. И ако малко върнем историята назад, аз съм учила и нейната майка Роси. Тогава бях млад преподавател в академията и ми бяха поверили факултативното изучаване на специалността народно пеене и дирижиране. И тогава беше Роси също моя студентка, прекрасна. Тя продължи да работи по-късно и в тази насока като диригент. Така че аз съм изучила, така да се каже, и майката, и дъщерята. Е, сега третото поколение, живот и здраве, не се надявам. Но ако съм жива, във всички случаи ще се радвам и на него. Аз винаги съм била уверена в това, че Нина ще остане нашата народна певица, нашата чудесна изпълнителка. Това не значи, че тя не може да изпълнява и да прави и други стилове. Съжалявате ли, че Нина не стана диригент? Щеше ли да бъде толкова успешна, колкото певица? Сега Нина учеше две години дирижиране.
Това не е най-достатъчно, но аз не съжалявам за това, че Нина е станала, останала вярна, нали, на фолклора и на песента и на музиката. На края на нашата среща искам да ви попитам, по какъв начин Нина носи онази българска традиция днес? Умението да можеш да пресъздаваш различните стилове и техните особености, това е, което Нина е запазила за себе си. Това е едно от любимите ми места тук в стария град в Пловдив. Близо е до музикалната академия, където аз съм учила и винаги обичах да ги обикалям и да ги разглеждам, защото тук винаги има нещо интересно, нещо старо, което ти напомня за къщата на баба ти дори. А тук е специално, още по-специално, защото пък тук има една страхотна домакиня, Виляна се казва, която и прави много вкусни неща, съвсем като къщата на баба ми. Това всичкото е толкова ценно, защото в фолклора човек трябва да познава миналото си, да живее в настоящето, за да има бъдеще. Виж, има всякакви неща. Ето, това са подкови за късмет. Може да си го и окачиш в къщата. Гривни. Купувам за децата си. Има носи и те са редки носи. Но има една жена, която много разбира от носи и нарича всички и знае имената на всички детайли по облеклото на българката. Аз се уча от нея те първо. Здравейте! Здравей! Как сте? Много се радвам да ви да здравейте. Добър ден! Вие, добър ден! Кои са домакините? Това са, хора, които освен че ще ти разкажат нещо специално, ще ти предложат нещо специално и ще те почерпят из баница. Виляна, как ви хрумна идеята да създадете това уникално място в Пловдив? Самите клиенти ни го подсказаха, искаха голямо пространство, излезе, нали, възраждането на българските носи, много събори се появиха и търсенето определя предлагането. И се радвам винаги, когато има клиенти, които могат да го оценят. Само да кажа за Вили, че когато дойдох за пръв път тук, си разглеждам и... Случайно, да. И си разглеждам и не ми отвориха. Там има една скривалищница, съкровищница. Чак когато се заговорихме за едни капански носи, тя тогава каза: ти разбираш, ела да ти покажа сега нещо друго, което не отварят на всеки. Първо посещението ѝ беше за 10 минути, накрая стана за 1 час, после отиде да тегли пари и още 1 час продължи. Какво е за теб традиция? Една клиентка имам, която в Лондон завършва много престижните училища и мисля, че даже е в класа на Александър Макуин, и тя от мен си купи много платове и създаде една невероятна колекция. И във Вог на първа страница излезе. Нина, по какъв начин пренасяш традицията в твоето семейство днес? Не е лесно, защото днешните деца са много модерни и от много съвременни неща се интересуват. Но първо, че те винаги гледат майка си какво прави. Аз често имам един... И аз имам един гардероб като Вилия, ама не е чак такова нещо голямо. И често го разглеждам, отварям, вадя ги. Има много детски носи, някои от Вили съм си ги купувала. И често им ги слагам. Ето, така по всички празници, особено любим вкъщи, ние лазарица, когато аз ги обличам и си ги снимам. Това е за чисто фотосесия, която си правим такава домашна, фамилна. Вили, повече или по-малко днес са младите българи, които възпитават децата си не в този псевдопатриотарски дух, а действително да обичат България чрез артефактите, които са останали от нашите предци. Само ще кажа, има надежда. А любовта към България може ли да минава и през кулинарната традиция на нашите баби, майки? Със сигурност, защото според мен, както ти каза за кода, според мен кода го има и в храната, защото
всичко, което е свързано с традицията, ние имаме и наша българска кухня, която аз предполагам, че всеки обича. Жена, като опуснеш в такъв магазин и от главата за краката всичко женски си разглеждаме, пробваме си. И ме питат после как ги намирам работите. Ми не ги намирам, те се ми се намират човека. И всичко става е така. Е, този е супер. Нина, кога започна да се обличаш в народни носи в ежедневието си за специални случаи? Ами, понеже от малка съм ходила по много фестивали фолклорни и съм свикнала по цял ден да ходиш сред, как да кажа, сред нормални хора, нормално облечени хора, в носи. И си спомням дори на Асамблея Знаме на мира, толкова отдавна, си спомням, че майка ми ме качи в автобуса 213, който беше такава жега. И аз много и бях гневна и се разсърдих, защото бях с цървули и краката умирах от жега, с вълнен костюм. Но майка ми каза, не, трябва да разпространяваш тази носия, защото хората наистина се обръщат и те гледат. Добре, че всички знаят, че има Асамблея Знаме на мира, но съм свикнала и така винаги в всичките ми пътувания, понеже когато си на фестивал, през деня правиш, казва се, дефиле, което обхождаш града, в който си гост, заедно с всички състави, за да промотираш вечерта концерт. И така са всички танцори, и аз винаги бях една певица, и те бяха винаги в много тежка носия, примерно шопската е цялостна вълнена. Тежка, аз винаги бях, понеже съм от Враца, северняшката, ето това е бръчник. И на мен винаги отгоре си само пориза и с бръчник, и аз лятото в Египет, само аз добре ще оцелея, всички умират от жега, така че си съвсем спокойно може да си носиш и през лятото тези дрехи. Нина, разкажи за новата ти песен и новия клип. Новата песен е дълго мислена. Аранжиментът е на Мага, с който не сме работили от времето на Ти и на Не мога още. И може би защото имаше такава заявка за толкова добри и качествени песни, които живеят вече повече от 15 години своя живот и продължават да бъдат пускани. И затова искахме да направим нещо наистина силно. Отмени 2 години аранжимента на тази песен, защото това е една македонска народна песен, която открих покрай търсенето на... участвам в един проект, в който трябваше да търсим едни песни, заедно с доцент доктор Веселка Тончева, тя е моя приятелка, и тя ми я показа. Намерихме тази песен и аз останах силно впечатлена от текста, първо като текст и после като самата мелодика. Защото има песни, които те впечатляват първо като текст, после като мелодия. И някои, които като в момента съм впечатлена от една албанска песен, която нищо не разбирам, но ми влияе силно, чисто мелодично и музикално. Така че в фолклорните песни има много сила, която не е необходимо дори да познаваш текста и езика, на който пеят, за да ти влияе по някакъв начин. Тази песен е такава, така ме грабна. Най-накрая сме готови, стана страхотна и вече имаме и клип към... Павел Червенков, един фотограф, който до сега не е правил видеоклипове. Какво се случи? Павел Червенков е страхотен портретист. Аз съм била на негова изложба и винаги съм му казвала, че много искам да ме снима. И се случи така, че не традиционно за него да ме снима в тази роля в мое видео. Клипът стана много изчистен, черно-бял, без всякаква претенция. Народната песен има нещо много специално. Тя много се е търкаляла, през много сърца, умове, души е минавала, през много съдби и се е обогатявала през времето. Красивата музика на Нина Николина се разделяме за днес. Оставям ви с обедните новини на BTV и ви пожелавам хубав ден!